кукерската група от Симитли, втори квартал. Те идват тук за 20 път, за 20 година, така че добре дошли. Както каза вашия ръководител, своеобразен юбилей имате. Заповядайте. Кукерите от Симитли се наричат Бабубери. Празника им е Сурва, те празнуват по стар стил на Васил ден на 14 януари. Обикалят селото, за да гонят злото при тях също, персонажите са същите. Те представят сватба, мечката се бори и гази стопанина за здраве, част от групата ще се скожи и представляват съвременни персонажи, Падар, Горски, Дирник, кандидат, метове.